В редакцията на Топ Преса получихме сигнал от близките на 18-годишната Емир Джинова от село Дъбница, община Гърмен. По техни твърдения, тя била приета в началото на миналата седмица в общинска болница Иван Скендеров, град Гоце Делчев, с затравяне от неправилно взети лекарства. Според съпругът и Шевкет Чулаков, пострадалата била приета в интензивното отделение от дежурният анестезиолог доктор Киричев, който посрещнал пациентката с груби псовни. Първоначално тя отказала да й вкарат сонда през гърлото, за да промие стомаха й. Това бесило лекара, хванал я за косата и я ударил няколко силни плесника по лицето, от което получила отток на лявото око и други синини по лицевата част от лекарските шамари. Господин Чулаков, вие сте съпруг на пострадалата жена. Разкажете, какво забелязахте у вашата съпруга, когато за първ път я видяхте след инцидента? След като я докараха поспешно с линейката, я качеше отгоре в реанимацията. Обаче ми казаха да изчакам 10-15 минути, докато се свести, нали, докато я свестят, да изчакам отдолу. И след това, нали, като минаха тези 10-15 минути, се качвам горе и питам дали мога да я видя, да видя аджеба какво става с нея. Обаче докторките ми викат, изчака още малко, тя все още е в неадекватно състояние. И качих се горе, пуснаха ме да я видя, слезнах в стаята при нея. Като я погледнах, викам, жено, защо тя така надута бузата? Защо имаш такива черти по бузата? Тя ми вика, доктора ме удрила с шамари, в косата ми е дърпала, не сам натам въргалеше, аз, защото не му позволях да ми мушка някакъв маркуш за промивка на стомаха. Той почна да се държи с мене грубо. Абе, викам, жено, защо бе? Еми не знам, просто той почна да ме удря силно, да ме блъска косата, да ме псува на майка ми, да тяба майката, отвори си устата, повръща и екан, чакай мако, той няма право това да те докосва. Няма право дори да те псува, защо ще прави тези работи с тебе? Тя вика, не знам, просто аз същия ден се чувствах неадекватна и даже не чувствах какво става с мен. Викам след това какво стана. Еми вика пак. Удра ма, шамари, псува ма. Добре, като дойдох следващия ден, ти кой ми каза, чувстваш се добре. И те питах, ще те пускат ли? Ти викаш, ще те пускат. Тогава защо те задържат доктора пак горе? Еми не знам. Аз питах сестрите почнаха да ти оформят документа за изписване. А ти, кой викаш? Доктор няма ма пуска. Е защо? Значи доктора се крие вината, че те удра, че те посинява бузите, че те направо ток по бузите. Според вас, значи доктора е изчаквал да и Да и разкара това синото, да и разкара този отток. Мисълта ми е, нали, само за това я задържа, не за друго. Тя се чувстваше много добре. Викаше, нямам замайване, нямам болки, нямам нищо. Вика, само горе-долу имам болки в очите, не мога да гледам, нали. Не, че не мога да гледам, само в очите си имам силни болки, в корема всичко. Вика, ми е добре. Даже... В събота ли? В събота. Събота точно, събота. Вчера дойдах на свиждане пак, днеска пак идвам. Казаха, че ще изписват и сега чака все още отговора да им доктор Коши ми каже. Иска да питам доктора за този случай, то почна да бяга. Викам, докторе, ще може да приказвам с тебе защо се случиха тези работи? Той вика, не те интересува и си тръгна. Избяга, даже не ми обърна внимание. Е, какъв е този доктор да се държи така с тези пациенти? То доктор ли е? Какъв е? Касап ли е? Не знам, аз нямам думи какво да му казвам. Не знам. Просто се отчаях от тези доктори в Гоце Делчев. Въпреки стреса, който е преживяла, потърпевшата намери сили да разкаже малко, макар и хаотично, за случилото се с нея. Колко пъти ти удари? Много ли пъти ти удърши? Ами, 2-3 пъти ме удари и ме дръпна от косата и то сестрите го видаха там. Ама не помня кои сестри. И после целуваше и майка ми. И сега ти си добре, да. Само че той не те пуска и предполагаме, какво предполагаш? Това, че имаш белези от боя. Ами... Да, то тук на лицето само имам една черта, де са от ударите на доктора. А па за очите ми казваха, че е от лекарството. А ти от кога се чувстваш добре? Еми, вчера се чувствах добре и днеска съм добре. Оният ден малко зле бях, защото свят ми се виеше, повръщах тогава. Много лошо ми беше. Абе... Оният ден насам ти се чувстваш добре? Да. И доктора днеска... Да, пуска. Да, доктора днеска каза, днеска ще пуснем, решил е. За днес? Да. Искам да се прикрие вината, че те удрил, че те посинял от бой и затова те задържал толкова време. Така ли? Да. На тебе бузата беше ли ти по-червена преди да дойде да снимаме? Не,
Ти имаш ли белези по лицето? Имах. По-големи белези имаш, по-забележими, така ли? Ама не от Гелтенбърг. Когато те благодариш след това? Да, не. След това имах само една черта, де ми се получи. И имах от ръцете белези, червени. Значи от пръстите, де некъдето отпечатат. Да. Отпечатат се от неговите пръсти, по твоето лице да. Имам, така ли? Издирахме и един, макар и не пряк свидетел на случая, придружител на болният си баща от съседната болнична стая. Господин Гъргавелов, вие сте бил свидетел на инцидента, който се е случил с пациентка в Гоцелщата болница. Какво чухте и видяхте във връзка с този инцидент, да кажете нещо? В крайна сметка не мога да кажа, че съм 100% очевидец, обаче съм косвен свидетел на това цялото нещо, което се случи в отделението по реанимация в Гоцеделческата болница. Като казвам косън, имам предвид, че съм бил в едно съседно помещение и слушах звуково какво се случва в стаята, в която приемат една жена от дъвница, не знам името. Слушах цувни и слушах плесници. Оттам нататък нищо друго не мога да кажа, освен това, което съм чул. И в реда на мисли, които ми минаха през главата, във връзка с това негово своеволие, което си го позволява в това отделение, да малтретира пациенти, които не са на себе си, защото тая жена беше затровена, ми се върна мисълта назад във времето, тъй като пак във връзка с баща ми, но посещавали отделението 3-4-5 пъти, не помня вече колко пъти. В едно от предишните си посещения на отделението, то господин имаше пак един такъв същия случай. Една жена от Сатовча беше прекалила с алкохола и я бяха вкарали в реанимацията. По същия начин, същото грубо отношение, цувни, бой и тем подобни. Това нещо не го приемам за хуманно, не го приемам като действие постъпка на един лекар. Значи вие твърдите, че това не е единствен случай с жената от Дъбница, Емир Джинева, се казва тя? Ние знаме. Не е единствен случай, а има ли тази рецидив? Аз съм бил свидетел преди година, година и нещо на първия случай, който той се отнесвал така към пациента. И то много по-грубо, отколкото тази госпожа. Много по-грубо. Никакъв не е проблема, ако трябва и е необходимо да се разроим в архивите на болницата или на отделението, ще я намерим точно коя е тази жена, потърпевшата, за да може да тя да си разкаже. Какво е било отношението към нея? За доказателство на преживяното физическо насилие Емир Джинова е извадила и медицинско свидетелство. Тя и семейството ѝ твърдо са решени да подведат доктор Киричев под съдебна отговорност.